През месец септември тази година в Белоградчик ще се проведе фестивала Тракийския дух. България е страна с хилядолетна история и траките са един от народите, който оставил следи по тези земи. Белоградчик е наистина от Бога избрано място, където и природата е оставила тези причудливи форми, които виждаме зад нас, известните белоградчишки скали, за които има писани многобройни легенди. Situated in the northwest of Bulgaria, nearly 3 hours from Sofia, Belogradchik is a little town of 8,000 inhabitants, surrounded by mountains, but also by these famous rocks which over millennia have formed a natural grouping, now protected by the state. The fortress, built in Roman times, is one of the main attractions of the town, while the substratum of the area holds natural treasures of major importance. In this cavern at Kozarnica, a fine example of European cooperation is a Franco-Bulgarian team of archaeologists that uncovered Paleolithic remains. Това е едно изключително находище от периода на палеолита, значи старокаменната епоха, където откриваме следи, най-древните следи, първите следи от човешко присъствие на европейския континент. Today, the people of Belogradchik maintain their folklore and traditions, and their way of life also respects an environment that's been carefully preserved. It's from this perspective that the development of tourism is seen. Here, they welcome those who come in search of silence, contemplation, a certain communion with the elements. An example is this chalk cave where the visitor can go down to the deepest aquatic galleries that show no signs of degradation. За мен е гордост, че съм един от наследниците на древното тракийско племе Трибали. Ние и днес пазим жив техния дух, тракийския дух, който е изключително силно качество, което ни кара да пазим и да съхраняваме това изключително богато културно-историческо наследство, което са ни оставили поколенията преди нас.